Здравей, Валентина. От много време искам да ти го кажа. Харесвам те, но не знаех. Би си майката. Не ме интересува дали ме харесваш, дали не, дали имаш чувства към мене. Когато съм гладна, не искам никой да е при мен, защото когато съм гладна, много съм ядосан и не знаеш какво ще ти случва. Докато съм ядосана. Разбрали ме! Така че си върви, ако не искаш да влезеш оттам, откъде си излял. Здравей, искаш ли... Мечтай си. Здрасти, Валентина. Видя ли подаръка, който ти го изпратих? Не, имам си приятел в кавички. Ай, махай ми се от главата, че направо като ти гледам грозната мутра, направо ми идва да повърна. Ти да не си случайно брат на Рашия или на Медуза или на Гиго Бейби, че направо на такъв ми мязаш. Боже, амано, простация, ама... Майко... Защо нямам нито едно съобщение, което да ми честити някой момче Свети Валентин? И нито подарък, нито пратка, нито цветя, нито балон поне на сърце, нищо получи. Защо такова красиво момиче като мене не получих нищо на Свети Валентин? Толкова ли нито едно момче не ме обича, не ме иска, не ме харесва? О, защо ли? Айде малко си помисли с тази кратунка. Защо нито едно момче днес не ти е писало? Защото ти си един изрод. Ти си двулична. Всяко едно момче, като дойде при тебе да ти покаже с най-малкия си жест, с една приказка, че е влюбен в тебе, че има някакви чувства, че си красива, ти го отблъскваш. Ти на нито едно момче не даваш никакъв шанс, па после очакваш точно на 14 февруари някой да ти пише: харесвам те, честита Свети Валентин, да ти прати сърца, да ти прати подаръци, да ти прати това. Вземи, дай някакъв шанс на някакво момче и ще очакваш. Ти на никой не даваш. Гах ти егоиста.